Здравейте всички, come on everybody and Suchen Sam. What's up babies? I'm here. This is for all Kovri. Yes, this is for all Kovri. This my first video and YouTube, селско. world YouTube, not in Selski VBox 7. We are here in we are this here. место and we think everybody to now. Yesterday. Kosti Forza presents. Тит, Галена. Yes, yes. Еста. Пари за пари, на жените говори, тази дума я обичат повече от секс дори. За пари, на жените говори, и сърцето им е твое, щом не вярваш, повери. Саламандър да презент! Only this summer in YouTube Town, София. Daniel Drifta presents with Kosti Forza. Леко с пистолета. Hey! Yesterday. Telling. Ти си жесток и секси як, и парите са ти силен афродизияк. Колко любов си правил не знам, но и тази вечер няма да си легнеш там. За пари, на жените говори, тази дума я обичат повече от секс дори. За пари, на жените говори, и сърцето им е твое, щом не вярваш, провери. Оп! Саламандър, да! Дай връсти, оп! Ехе! Васко Митев, Форца! Митев! Hi there! Gone? Всички жени и най-лошите, виж ги ти след шопинг, колко мили ставате. Всички жени и най-грешните са верни на Армани, Гучи, Прада и тебе. За пари, на жените говори, тази дума я обичат повече от секса. За пари, на жените говори, на сърцето им е твое, щом не вярваш, провери. Aye! Опа! Дай! Еди! Върти! Връщи! Сучи! Дай! Оп! Дай! Опа! Айде! Дай! За пари, на жените говори, тази дума я обличат повече от секс дори. За пари, на жените говори, и сърцето им е твое, щом не вярваш, провери. Дай! Опа! Саламандър, Форца!